И сега при мен в студиото е инженер Димитър Щерев. Добър ден. Добър ден. Добре дошли. Радвам се да ви видя. Ще говорим за енергийните проблеми, които напоследък са центъра на вниманието не само в България, но като че ли почти в цяла Европа. Да. Възможно ли е обаче надеждно, как да се изразя, газоснабдяване в тази ситуация, в която се намираме? Надежно газоснабдяване по принцип има с изградената инфраструктура в Европа. Проблемът е в цените, които неимоверно силно се покачиха нагоре. И това е проблема. Този проблем е възникнал поради факта, че търсенето не може да бъде покрито от предлагането. Така е, вие сте член на Международния газов съюз. Да. Една организация, която сериозно се занимава с тези проблеми. Какви са вашите прогнози и перспективите пред България? Защото има доста апокалиптични заглавия, едва ли не, че ще парното и токът могат да станат толкова скъпи, че да започнем да замръзваме в домовете си. Да, да. Не бих казал, не съм привърженик на тези апокалиптични прогнози. Аз ви чета заглавия, да. Да, те са, разбира се, стряскащи, алармиращи. Трябва да се обърне внимание на тях и да се вземат правилните решения. Но както миналия път, ако си спомните, аз споменах за спадане на местния добив, т.е. на територията на Европейския континент, добива на природен газ значително спада. Това започна от 2015, 16, 17 година с едно голямо находище Грьонинген, което е в акваторията на Холандия. А тази година, миналата и тази година, още три находища в Северно море са подложени на същия спад на налягането, т.е. добива от тях е значително намален. Ако продължим да покажа, така, до кога ще имаме газ? Тук... Не, покажете тази графика. Да. Ето, виждате, с различни цветове са дадени... Задръжте малко, за да... Дадени... Аз ще ви кажа кога да... Да, задръжте добива така, на... И обяснете, сега е в ефир вече, да. Да, добива на... Ето, виждате, от започнато е 2017, един драстичен спад на холандския добив. Да. И английския, който е добива на Великобритания, по-точно казано, 2020-2021 година, виждате ги, с драстичен спад на този добив. Сега те тук, дименсиите са в... Няма да натоварваме зрителите. Същевременно и алжирския тръбопроводен газ също е намалява. В своя спад, намалява, защото някой да не каже, че само говорим за Северно море. И фактически това допринася за недостиг на газ, който де-факто не може да бъде доставен до потребителите в тези количества, в които има нужда. Това беше изразено в една консенсусна прогноза още преди 10 години, което всяка година се усъвременява. Да. Ето е тук. Миналия път аз е показах. Задръжте малко така, да. Да. И към 2030-35 година недостига от внос ще бъде някъде около 90 милиарда кубически метра. Тоест, говорите за Европа. За Европа. Те трябва да се допълнително да се довнасят от неевропейски държави, ако мога така да се изразя. В тази връзка, значи Северен поток 2 се оказва особено необходимо. Именно строителите и акционерите на този Северен поток 2 трябва да ги споменем. Това са 4 огромни западноевропейски фирми, ще ги кажа, OMV, Газ Дю Франс, сега се нарича NG, Uniper и Винтерскал, които са основните акционери с Газпром, разбира се, на този проект. Жалкото е, че този проект през времето на своето строителство беше окачествяван като политически, като едва ли не заробваш, едва ли не ненужен. И имаше така гласове нататък, за спирането му. По същия начин, както се случи, но не се случи така, както с Южен поток. Нали, ние минали път говорихме. Все пак това е много дълго трасе, над 1200 км. Това са 1230 км през цялото Балтийско море. Директно до Германия, който Северен поток 2 ще достави
и би трябвало да достави със своите капацитетни възможности около 55 милиарда кубически метра газ. За съжаление, неговото строителство на този Северен поток беше забавено поради различни по-скоро политически и други обстоятелства, които осуетяваха неговото завършване. Знаете случая с санкциите и така нататък. Знаете и жалбите, които отправиха около 8 или 9 държави от региона. Добре, инженер Щерев, ние непрекъснато говорим за диверсификация. Докъде я докарахме? Диверсификация може да има и по маршрут, и по източник, и по източници. В България, имайки предвид нашия случай, нашето географско положение, ние може да имаме газ и да приемаме, както до сега, от Руската федерация и от Азербайджан. Но все пак азербайджанската връзка още не е готова, тя ще бъде готова. Но тук трябва да направя една скоба и да кажа, че не бива да се смята, че след като бъде изградена тази връзка, тя ще понижи цените. Даже и сега да беше изградена. Да. Сега ще ви кажа. Снощи съм разговарял с колегите от Турция. Цената в Турция е 10% по-ниска от западноевропейските борси в TTF и в PCV имат това. Постъпвайки тръбата, знаете, че минава през Европейска Турция, влиза в Гърция. Да. Цената е съизмерима с газовите борси на Европа. Тоест, за никакви, даже вчера слушах, два пъти по-евтин газ, спасителен пояс, нали, едва ли не е този газ, който тук драстично ще промени цените и така нататък. Добре, това са неща, които не са състоятелни и не почиват. И граждани ни интересува защо скочи толкова много цената и толкова бързо. Моето мнение е дългото осветяване на пускането в експлоатация и което и сега продължава на Северен поток 2. Аз не съм тук да защитавам даден доставчик. Нали, искам това да го разберат зрителите. Нито да правя реклама на определени компании и фирми, но търсенето може да бъде единствено успокоено чрез влизането в експлоатация на този газопровод, който, за съжаление, по политически причини беше... Така или иначе... Имаше и глоби, имаше и два пъти спирания, имаше... Сега в момента не е пуснат все още, да, тъй като се чака разрешение от Федералното агентство по мрежите в Германия и от техния КЕВР, ако мога да се каже, така да го нареша, КЕВР, да. Техния, да, германския регулатор. Тези две, може би и три неща са, които вчера така разбрах, които все още пречат за... Иначе той е изграден напълно, може да бъде... Добре, това не означава ли, че в края на краищата запасите световните намаляват? Не трябва ли да търсим вече нови източници, нови пътища за компенсиране на това? Разбира се, тези запаси намаляват, но се откриват и нови находища, да, на газ. Но ако имате предвид възобновяемите източници, за които в момента... Не, по принципта, рано или късно, да, все пак това... Поне до сега технико-економическите разчети, аз имам и последните доклади за развитието на тези възобновяеми източници в Европа, не показват добра икономика, т.е. рентабилност на крайния продукт. И тук имам различни схеми. Например, най-известните държави, които са първенците в развитие на водородната и енергетика и върху производството на биогаз. Това са Австрия, Франция, Холандия и Германия. Само мога да ви кажа, че процента от общото потребление на електроенергия и природен газ в дадена държава, на базата на това мога да ви кажа, че капацитета на тези съоръжения, които са създадени, са просто 10-хилядни от процента от консумацията на електроенергия. Същото положение е и имайки предвид консумацията на природен газ, същите числа са 0,001, 0,002. Ето, например, в Франция има
30 станции за производство на биогаз и 6 проекта за производство на водород. Те, между другото, ги редуцираха. 10% спрямо консумацията на природен газ и производство на електроенергия. Разбира се, тези данни са от миналата година. Те трябва да се актуализират, но няма да се променят тези числа, за които аз ви говоря. Това не означава ли, че ние трябва да си помислим малко по-сериозно? Това е мой въпрос за управлението в енергетиката. Това не би ли трябвало наистина да бъде един от основните въпроси? Абсолютно правилно така вашето безпокойство. Не може върху, как да ги нарека, аз даже тук ги бех отбелязал, върху неустойчиви източници, каквито са ветрогенераторите, каквито са фотоволтаиците, никой не ги отрича, разбира се, да се прави устойчива икономика, устойчиво стратегическо развитие. Трябва да се има предвид това. И ето, виждате какво се получи с ветрогенераторите, които беха инсталирани, които в момента работят в Севера, но поради липса на вятър, тяхната производителност спадна и това допренесе допълнителен спад. Но за мен като специалист, да, повишаването на цената на енергоносителите и изобщо на енергията е възбудена от драстичния спад на добив на природен газ и невъзможността това потребление да бъде покрито с нови количества. Аз, доколкото ви разбирам, значи... За сега поне. Не се виждат, струва ми се, изгледи за понижаване скоро цените на газа и на електроенергията. Виждат се само тогава, когато, аз ви казах, когато се пусне Северен поток 2 и когато внесат тези количества, които са необходими. Прашите, по този начин все пак ние ще започнем да плащаме по-високи цени. Да. Ние, потребителите, крайните, домакинствата, говоря. Да, докато това стане, но за съжаление, по чисто политически и други подбуди, това беше осуетявано. Ние все по-често чуваме в медиите думите отмяна, драстично спиране, драстичен отказ от тези изкопаеми горива, даже доколкото разбрах, световните финансови агенции за институция спрели финансирането на разработването на проекти, свързани с добив на изкопаеми горива. За мен това е тревожно и трябва да се създаде една конкурентна основа на всичките тези енергоносители. Защото по-малката конкуренция или недостиг от конкуренция води до висока цена. Трябва да се даде достъп реален, прозрачен и безпрепятствен, както на тръбопроводния газ, така и на втечнение, така и на другите видове източници. И тогава пазара, разбира се, ще прецени. Аз, доколкото ви разбирам, има един глобален проблем – недостиг на газ. Недостиг на газ в случая в европейската, да, в Европа, защото спада на местния добре, добив. Добре, къде отидоха нашите добри намерения? Азерски газ, азербайджански и така нататък. В момента ще ви кажа и за азербайджанския газ. В момента, ето го проекта, който е... Те са два проекта, ТАНАП и ТАП. Това са двата... Може би ще се види тук по-добре. Газ от Азербайджан, който преминава, отива в заобикаля Армения, влиза в Грузия, оттам в Турция, през целия Анатолийски полуостров, да не го посочвам, за да могат зрителите да видят. Не, зрителите виждат, да, вие само го обяснете. И влиза в Европейска Турция, оттам в Северна Гърция и отива в Италия. В момента, по тази тръба, която вие виждате, текат 16 на годишна база милиарда кубически метра. 6 са за Турция и 10 за Европа. Да. Сам преценете 10 милиарда кубически метра на годишна база, разделени на средното потребление в Европа 500,
Това са 0,2, това, да. Са, това са 2%. Mm-hmm. Може ли този газ да промени цената? Но тук искам и да обърна внимание върху друго. Договорите, на които Турция получава газ, защо са 10% по-евтин, защо е 10% по-евтин от средно хъбовата цена в Европа? Защото те са на 9-месечни договори на база на цената на нефта, плюс вътре е сложен коефициент и хъбова цена. Така че това нещо, когато се комбинира в един договор, затова е 10%, но не е, както вчера чух по телевизията, два пъти по-евтиния газ от Азербайджан ще да помогне на нашата икономика, което са така несъстоятелни неща. Да, но имаше наскоро и една заплаха, че Украина може да спре транзита на газ към Европа. Ами в момента този транзит е значително редуциран. Гледам, колегите пуснаха тук карта. Да, пуснаха Танап и Тап. Да, Танап е на територията на Турция, Тап е вече в Европа. Да. Там се транзитират, доколкото знам, до 40 милиарда. Не знам в този момент колко тази година колко ще бъдат на годишна база. Но това е за мен моето виждане и така професионално мнение, че трябва наистина да се ускори. Иначе не виждам други методи за въздействие в посока намаляване на тази неимоверно висока. Значи много хора ще почувстваме... 850 долара за 1000 кубика. Много хора ще изпитаме на гърба си покачващите се цени на газа. За съжаление, политически и други причини, тези неща се ръководят все повече и повече от световни корпорации, които имат така идеята и презумпцията да преподреждат, да ресетват, да преподреждат нещата според техните капризи. Не избързахме ли малко, извинявайте, инженер Щерев, с това тотално отказване от въглищата? Ами, доколкото разбрах, поради в момента енергийната криза, която се е разразила, поляците са увеличили до 40%, германците също, значителен процент, мисля, че над 40% вече. Да. Така че, ето, виждате, две държави ви дадах пример. Защото, от Европейския съюз. Защото изведнъж започнахме да разчитаме само на природния газ. Да, така не бива, трябваше плавно да се... Аз пак казвам, тези всичките думи, чета, отмяна, спиране... Но, за съжаление, те се изказват от неспециалисти. Хора, които от радикални активисти, да ги наречем, които обаче взимат постове тук и там и самите те нямат представа някой път какво говорят. Защото ако се направи един технико-икономически разбор на това, което те казват, и ако наистина те го разберат, те ще се засрамат от думите си. Добре, как стои въпроса с запасите? Световните запаси на газ. Световните и може би и запасите ами при нас. Поне аз сега тук нямам точни цифри да ви кажа. Не, говоря за количествата, които складираме за кризисни така ситуации. А имате предвид газохранилищата? Да, да. Значи газохранилищата в момента не са достатъчно пълни, не в европейски мащаб. Може би около 2-3, 60-70% поради скъпия газ, нали? Поради недостига на този вид суровина. Миналата година по това време бяха пълни. Но, виждате ли, миналата година, ако си спомняте 2020 година, се получиха неимоверно ниски цени на природния газ. Даже той слезе до 70 долара на 1000 кубика. Ако ги умножиме там по съответните коефициенти. Тази година е обратно. Тоест, ние сме свидетели на едно дисбалансиране на енергийния пазар, което няма да доведе до нищо добро. Трябва да се намери, ако може така да се каже, златната среда и да се търгува на такъв принцип. Не можем безкрайно ниски, демпингирани цени, ако може така да се каже, разбира се, и безкрайно високи, които днеска са стигнали 850-60. Това е много. Това са не... Аз когато почнах работа в Булгартрансгаз, 98 година газа беше 90 долара. Беше 80-85. 10 пъти. Да. Представете си за от тогава, да. 24 години. Колко се е увеличила цената. Но имаме ние, обикновените потребители, нали? И така обикновените граждани, имаме притеснение, че ако тази зима е
по-студена, както обясняват метеоролозите, ще имаме сериозни проблеми с отопление, може би и с осветление. Да, такива проблеми се очертават, но топката е в политиците. Проектът е изграден, Северен поток 2, газохранилищата ще бъдат пълни до някаква степен. Крайна сметка трябва да се вземе това решение. Трябва да влезат количества газ. Те не могат да влезат и така от другаде, освен от Руската федерация. И пак го казвам, не съм пак тук, за да правя реклама на достатъчно. Може всеки да влезе и да види, на, примерно, на Газпром, колко са се увеличили акциите близките месеци. Те гонят един 13-годишен максимум, който преди 13 години са имали, сега е надминат. Всичко това говори, че това всичко е рентабилно, което те правят. И не случайно тези четири големи компании, пак ще ги спомена, OMV, Газ дьо Франс, сега се нарича NG, да. Uniper, голяма компания също с Винтерскал, са основните акционери на тези. Това е чисто търговски проект, не е политически. Това трябва да се разбере. Да, успокояваха ни, че ние ще си така задоволим потребностите с втечнен газ. Но какво стана с тези терминали, които трябваше да бъдат изградени? Втечнения газ по определени цени, той може някой път да бъде спрямо дългосрочните договори. Но в крайна сметка, зависимост от географското положение на всяка една държава, всяка една държава трябва да направи устойчива, а не неустойчива икономика и, как да го нарека, да направи устойчив план за развитие на своята икономика. Не върху, не върху неустойчиви източници. Защото ветрогенераторите и фотоволтиците работят 1500 часа на в годината. Годината има 8760. Това са 17-20% от 100-те. Един АЕЦ Козлодуй или какъвто и да е АЕЦ в Европа, работи, ако работи на 100%, те работят на... Те не работят на 100%, защото там имат примерно за един месец правят ремонти на съоръженията и така нататък. Те работят 17-20-21-2%. Как може върху неустойчиви източници да се прави устойчива икономика, устойчиво развитие? Аз не мога да го разбера. Аз не мога да разбера и нещо друго, защото аз, доколкото сега ви слушах много внимателно, проблема е доста сериозен. Много сериозен. Като че ли той така отминава дневния ред на обществото, но и държавата трябва да се намеси, защото трябва помощ от държавата. Това води до нерентабилност в икономиката и върху продукцията, която Европа произвежда. Те се намалят, много заводи ще намалят производството си. Намалят производството си, самата продукция ще стане неконкурентоспособна с тези високи енергийни цени. Всичко това води до, явно в тази ниша, която се отваря, иска някой да се напъха, нали, вътре, да, за да може да, така, да бъде потенциал задаващия елемент по-нататък. Но аз мисля, че ще се намерят разумни решения и да се озъптат тези радикални екоактивисти. Вижте какво, опазването на околната среда е задължение на всеки един. Даже в Божието слово е написано, че ние трябва да се грижим за земята, за нейната екология. Тази енергийна криза ще се прехвърля, ако продължава и в други сектори на економиката. Те неимоверно ще се прехвърлят и в други сектори. И дано да се вземат разумни решения. Тя ще се отрази, според мен, и на правителства, на политиките на отделните държави. Абсолютно. Без да се успокояваме. Да. И затова на тези избори, които се задават, трябва да мислим кого изпращаме в този кого парламент. Кого изпращаме, какви енергийни програми, на базата на какво. Защото не можем да копираме неща. Ето даже сега се говори за вертикални коридори на водород. Ами вие знаете ли, че 4 доклада имаше вчера, които прочетах, за пренос на водород и съхранение в съществуващата газопрено. Страхотни проблеми с херметичност на съоръженията, с проблеми с водолата на компресорите. Този водород не може да бъде пренасен по съществуващата газопреносна система на Европа. Но това не се казва на обществото. Биогаза. Да. Колкото заводи за биогаз,
толкова различни съставки. Едни не може да изработят юристите и икономистите един общ код. Дали трябва, как трябва да бъде, с какви концентрации, пределно допустими норми. Не, това не се говори. Не, минаваме от утре на зелена енергия, на зелени източници, на така наречените вятърни газове, възобновяеми газове и така нататък. Ами хубаво, да продължим. Би трябвало да бъде малко по... Да продължим този разговор с някои следващите издания. Нямаме много време винаги. Да, защото винаги нямаме време, разбира се. Ами кратки са... Разбира се, това... имате и други. Модулите са ни кратки. Да. Много ви благодаря, господин Щерев. Ще ви покажем в най-скоро време да продължим, защото благодаря. Навлизаме в зимния период. Използвам възможността да се обърна още веднъж към политици, които идват при вас. Да не говоря, че азербайджанския газ ще спаси. То е много полезно да има диверсификация, да има още един или два източника, но това не може да промени. Тези цени на азерския газ в Гърция, когато вече постъпват в Европа, са съизмерими с... След малко при мен ще има така кандидати за парламента. Ще ги помоля да не говорят неща, които не са им ясни. Не бива. Обществото трябва да бъде правилно информирано. Да. Добре, благодаря ви, инженер Щерев. Благодаря ви. Аз, доколкото знам, вие сте завършили в Русия, нали? Да, завършил съм в Русия, да. Преди доста време. Няма никакво значение. Времето не е важно. Важното е какво вършим през времето него. Времето е в нас и ние сме в времето. Благодаря ви. И аз ви благодаря за възможността. Благодаря ви. Пак напомнихме си и за Левски на финала, да. Но това е хубаво. Да, сега е време.